Фирмата, която посява бъдещето от 1856 година, КВС, и една от най-иновативните компании на българския пазар, Organic Invest Биозащита, стартираха съвместен проект – семена в бонус пакет с трихограма. Убеден съм, че с този пакет имаме едно наистина уникално за пазара предложение, което много от вас ще оценят. Кампания 2023 по продажба на семена за пролетни култури е своето начало и при фермерите възникват много въпроси как да опазят посевите си от икономически вредните неприятели. Европа апелира за опазване на околната среда, за намаляването на пестицидите, за опазването на опрашителите и фермерите си задават въпроса как да се справят с този проблем. Решение има, отговор имаме ние от Organic Invest Биозащита и то е трихограма. Как работи бонус програмата? Всеки клиент, закупил, поръчал хибриди на КВС, получава правото за една безплатна колонизация с трихограма, продукт, който може да помогне за опазване на посевите в пролетните култури, царевица и слънчоглед. Пропорционално на декарите, за които е закупил царевични или слънчогледови хибриди, клиентът получава възможността за безплатна колонизация с трихограма. Информация за участие в бонус програмата може да получите от агрономите на КВС, които преминаха специално обучение под ръководството на професор доктор Вили Харизанова. През изминалия стопански сезон на полета за сети с КВС Царевица и Слънчоглед беше приложена трихограма и резултатите бяха отлични. Затова решихме да прекрачим прага опитни полета и да започнем заедно да маркетираме един общ продукт, един пакет, който ще донесе много полза на нашите приятели, земеделските производители. И особено на тези, които се интересуват от биологична защита на полетата си. Защо биологичната защита ще се превърне в едно от най-мощните решения за борба с неприятелите в земеделските култури, обяснява Петко Василев. На първо място ефектът е безспорен. Доказахме си го и ние през изминалата година. На второ място, чисто икономически, знаете, Европа върви към по-чист от химически продукти свят, КВС и в частност при партньорството ни с Organic Invest Биозащита, може да помогне на нашите дългогодишни партньори, българските земеделски производители, да изпълни изискванията на зелената сделка с един много интересен съвместен продукт, семена на КВС и колонизиране с трихограма. Защо е важно партньорството ни с КВС? Първо, защото те са в тройката световен мащаб компании по производство на семена. Не са ангажирани с никакви химически средства за растителна защита и което е много важно, споделят същите ценности, както и ние, загрижени са за храната от нивата до трапезата и както за тях, така и за нас. Зелената сделка не е просто една европейска директива, убеждение. Тази година ще използваме три вида трихограма. Това са трихограма Еванесценс, трихограма Брасика и трихограма Пинтой срещу трите важни икономически неприятеля. Това е царевичния стеблен пробивач и памуковата нощенка. Също така Organic Invest Биозащита има решение и срещу ливадната пеперуда, неприятел, който унищожи стотици декари през тази година. С течение на времето те ни доказаха първо, че имат най-важното, което е научния потенциал да създадат един добър продукт. Знаете добре, трихограмата е позната и се използва в България от десетки години. Тази традиция, естествено, така, както и много други неща, с избухването на демокрацията беше забравена. Видяхме, че колегите от Organic Invest подходиха или подхождат по-скоро към нея, най-вече от научна гледна точка и се опитват да направят всичко в дейността си по начин, по който да е обосновано научно и наистина да работи. Втората причина, която така мога да изтъкна е
че забелязахме, че се опитват и успяват да ползват добрите практики от редица държави, в които техният продукт е популярен. Привличат чужди специалисти, привличат консултанти, включително даже и привличат специалисти, които на практика работят и на полето, включително с колонизацията на продукта Трихограма. Нещо, което много малко компании правят. Organic Invest Биозащита успя за много кратко време да възроди традиция, забравена повече от 30 години. Много бързо усилията им бяха забелязани от сериозните земеделци у нас. Партньорството с една от най-успешните компании в селекцията на полски култури КВС гарантира добавена стойност за всеки земеделец, избрал атрактивния бонус пакет, високодобивна селекция плюс биозащита от неприятели. Резултатът ще е високи и качествени добиви без химия при много добра икономическа ефективност.